Бившата номер едно на света на тенис е Жустин Енен, носителка на 7 титли от големия шлем от три лагера на най-добрите български тенисисти до 12, 14 и 16 години в зала София тази сутрин, след което даде пресконференция. Белгийката е в нашата столица по покана на президента на Българската федерация Стефан Цветков. Целта на посещението е установяването на сътрудничество в развитието на младите тенисисти. Енен ще изпраща треньори от нейната академия в България, които да обучават талантливите българчета. Ето какво заяви голямата шампионка пред българските журналисти. Талантът се вижда за 2 минути и аз видях талантливи деца днес. За да се разбере потенциала обаче, трябва повече време. Трябва да опознаеш децата. Не ме питайте дали съм видяла шампиони, но има добри деца. За първи път съм в България. Благодаря ви за топлото посрещане, въпреки студеното време. Радвам се, че ще се сътрудничим с Българската федерация по тенис. Моята академия в Белгия е фокусирана върху децата. Винаги казвам на младите, че е най-важното да се забавляват на корта и тенисът да им носи удоволствие. Ключово за успех е да даваш всичко от себе си, за да разкриеш своя потенциал. Аз никога не забравих откъде съм тръгнала. Играла съм няколко пъти с Маги Малеева и имам много добри спомени от нея. Тя е страхотен човек и на мен винаги ми е било приятно да си говоря с нея. С Цвети Пиронко имах един доста тежък матч, тя е борец. Григор Димитров пък е много талантлив тенисист, с времето ще озрее, но очевидно има качества. До сега съм се отказала от тениса 2 пъти. Първият път бях напълно изтощена и уморена от играта и тъй като тенисът е моят живот, се чувствах доста тъжна. Имах усещането, че изпускам нещо важно за самата мен. Но за първи път в живота си имах свободно време, което посветих на моята малка дъщеря и на моето семейство. Вторият път, когато спрях, беше заради тежка контузия. Тогава беше доста по-тежко, но трябваше да приема, че тялото ми е уморено. Затова спрях да тичам и да играя тенис. Не мога да си спомня още подробности, но със сигурност беше началото на нов живот. Вижте, това е процес. Първият път беше изненадващо за мен и трудно го приех, докато при втория вече бях готова за това, а освен това, тогава и забременях. Ако ме поканите на турнира на шампионките, със сигурност ще дойда в София. За малка страна като България е много добре да организира събития от такъв ранг. А що се отнася до това дали бих играла? Да, ще се пробвам може би на двойки, само да не се налага да сервирам, но кой знае, времето ще покаже.